Константинос Балянис не е преценено действие. Не казваме, че е без умисъл, но беше по-скоро инстинкт от Константинос Балянис, но той удари топката с лявата си ръка. Включително срещу вратаря на Ливърпул, Георги Мамардашвили. Пита стреля за равенството и го намира. Много прецизно изпълнение на кипърския централен нападател на червените. Междувременно и хубави действия на Ломбард Делова, който с тяло се справи с Даниел Халачев. Тасев с хубаво подаване, шанс за Скаршем, 1-0 за ЦСК. В седмата минута играчът с номер 7 отбелязва и дебютното попадение за армейците в домакинство през сезон 2025-26 и до голяма степен носи не само удоволствие и на настоящата си формация. С този бюджет, с този потенциал, с този талант. ЦСКА трябва да вкарва и го прави! Трета минута Джеймс Етоо с фамозно попадение във вратата на Славия. Слушайте е прекъсната. ЦСКА е напред в резултата, нещо, което не се беше случило домакинството на Спартак Варна. Да, Джеймс Етоо беше критикуван не от мнозина. Джеймс Етоо беше критикуван от всички заради рязкия спад в представянето си през този сезон, заради всичко това, което сме виждали от Джеймс Етоо в българския футбол. Отговора на камерунеца обаче е гол в вратата на Славия. Ранно попадение. ЦСКА е напред. Гол, който беше реализиран, че ще бъде вечна. И утре винаги има нов шанс. За ЦСКА шанс е свързан с Леандро Годой. 2-2. Кошмара се превръща в кошмар за Славия в 52-та минута. ЦСКА изравнява. Дебютен гол за Леандро Годой за червената фанелка. Символиката тук е неминуема. Точно когато привържениците повярваха, точно когато привържениците запалиха своите факли, ЦСКА повярва на терена. Душан Керкес не е... Споменатия футболист преди малко, Лери Сербер, заменя Алия Руна. Иначе е специалистът на гостите за втора поредна среща. Залага на формация 3-4-3. Нещо, което даде резултат срещу Локомотив София. Какво попадение за втора поредна среща отбелязва отборът на ЦСКА. След като преди 2 седмици Джеймс Етоо по подобен начин се разписа във вратата на Иван Антонов, за да открие резултата на стадион Александър Шаламанов в 10-та минута на срещата. Играчите на Душан Керкес. Защо? Може ли ЦСКА тук да стигне до второ попадение? Удар на Петко Панайотов! Какво попадение от страна на младежкия национал на България в 94-та минута! Петко Панайотов е на път да спаси ЦСКА в този сблъсък и за пръв път от началото на кампанията да прати 3 точки в актива на червените. И въпреки, че се очертава ЦСКА да стигне до първа победа през настоящата футболна година, то отново се чуват призиви за оставка. Мохамед Брахими сам срещу Янко Георгиев. 3-1 за ЦСКА и тук някъде Мохамед Брахими слага точка на спора. ЦСКА ще запише първа победа през настоящата футболна година. Изпраща пред погледа на Леандро Годой, който хубаво извежда. Йоанис Пита, шанс за армейците. 1-0. Ето е комбинацията, която червените привърженици ще се надяват да виждат много по-често през сезона, а и в близкото бъдеще. Тя сработва и ЦСКА в началото на второто полувреме излиза напред. И през Спартак Варна, но и през... Сегер след това не успя да установи добър контрол на топката. Илиян Илиев. Той гласи топката за удара с силния си ляв крак. Много елегантно подаване за Годой, който не успя да се ориентира, но с доза късмет и шанс ЦСКА излиза напред. Йоанис Питас всъщност е футболиста, който се озовава в ситуация, от която най-доброто решение беше удар към вратата. Той носи и попадение. ЦСКА възстанови позиция. Изглеждаше чисто отнета топката. След това е хубаво подаване. Това е възможно за ЦСКА. 1-0 за армейците.
В 17-та минута Йоанис Питас. Меко центриране. И отново Илиян Илиев се оказа най-съобразителен, за да си нагласи точно отбитата топка, се връща в краката на Ето. Тук вече резултатът е открит. Радост от Петко Панайотов и Илиян Илиев. Центрирането на Давид Пастор също бе много добро. При какъв резултат обаче ще дойде края на първата част? Възможно за ЦСК. Удар към вратата. Топката е в мрежата. Тук футболист на Берой падна на тревата, но никой от състава на старозагорци нямаше претенции за... Сега обаче е време за изпълнението, което е късо. Възможност за удар от дистанция. Рикошет и 3-0. Илиян Илиев. Може би тук говорим за заучено изпълнение. Още една атака за ЦСКА. Подаването е за Годой. Той се опита да пропусне Петко Панайотов. Подаването е за Йоанис Питас. По удар към вратата. Ето го шута на Годой. Втори гол с екипа на ЦСКА за кошмара, както го наричах. С лекота продължава своя дрибъл. Центрира към Сени Сенянк. 1-0 за ЦСКА. 38 минута, червените са напред. Изненадващ голмайстор. Не, че Сени Сенянк не вкара някакво гол през миналия сезон. Бележи обаче и сега в турнира за националната купа в 38-та минута. Великолепно действие на Илиян Илиев. ЦСКА си връща топката. Бруно Жордал. Все още Жордал и пак през 2-3 Жордал за Петко Панайотов. Панайотов стреля! Само че се получава гол на Брахими. Дали тук Петко Панайотов опита удар? Не е от чак такова значение, защото направи асистенция за втория гол в официален матч на Мохамед Брахими. Разписа се за 3-1 срещу Септември София, след което... Този път Монтанчани с добра намеса на близката града. Вече обаче прошка за гостите няма. А в 12-та минута червените повеждат в резултата след поредния много добър изстрел от далечна дистанция. Бруно Жордал, автор на попадението, с което армейците вземат превес спрямо своя опонент. 1-0 за ЦСКА. Пага Антон Тунгаров. Очевидно тук според Никола Попов и Мартин Марков, които са отговорни за системата ВАР, на лице явна и очевидна съдийска грешка. Да видим каква ще бъде обаче преценката и тълкованието на Мартин Великов в този момент. Вече има своето решение главния съдия. Ето го и него. Дуспа за ЦСКА. Домакините напред, а резултата да бъде 2-1. Годой. Стреля Леандро Годой, безкомпромисен. 2-1 за червените в края на първото полувреме. Интересно какво ще бъде решението тук на главния арбитър. Не ми се струва тази ситуация в каквато и посока да бъде отсъдена като явна и очевидна съдийска грешка, така че според мен дуспата тук ще остане. По-скоро Соломон Джеймс може и да получи червен картон, тъй като не говорим за контакт, който е ниско долу в краката, а за изблъскване в гръб, точно така. Монтана ще остане с човек по-малко на терена. Ако контакта бе долу в краката, двамата футболисти бяха влезли в съприкосновение неволно от страна най-вече на Соломон Джеймс, който бе изпратил крака си на пътя на Леандро Годой, нещо, което можеше да бъде счетено като евентуален опит за игра с топката или преследване на топката. То съдбата на Джеймс тук нямаше да е толкова тежка, колкото се оказа. Видяхме обаче по какъв начин с лявата си ръка Соломон Джеймс изблъска в гръб Йоанис Питас. Без никакъв опит да играе с топката. Нещо, което носи още повече проблеми на тима от Северозапада. И дава възможност на Леандро Годой да отбележи третия си гол. Третия гол за ЦСКА и втори за него в днешния ден. Той е на лице. Армейците. Още едно неточно подаване. Избита топка, която се оказва в другия отбор. В рамките на около 5-6 секунди по два пъти сини и червени издадоха притежанието на топката. Сега обаче ето го центрирането в промените, които ще направи Хулио Веласкес.
Иванов с лекота се справи в тази ситуация, след като бе поставен под натиск Теодор Иванов от страна на Марин Петков. Гашпер Търдин, Алдири Мазир Суа ще заменят Георги Костадинов, Асен Митков и Марин Петков. По информацията, която получавам от колегите, ще има промяна и в ЦСК. Подаване сега към Годой. Възможно за Ето, който бележи. А в този момент искрата в червено се разпалва. Това изражение лъже, бъдете сигурни. Попаденията. Шанс сега за Годой, ето го и равенството. Не бяха много шансовете за Кошмара от началото на двубоя, но както ви споменах, на него не са му нужни много. А със сигурност един от най-щастливите хора в този момент, освен Леандро Годой, ще бъде Йоанис Питас. Тъй като мина много малко време след неговия пропуск от Дуспада, това би както на него, така и на отбора. Но тази грешка, така да се каже, от негова страна бе поправена. Неговият съотборник в нападение Леандро Годой. Не лошо подаване на Лапения, това е една добра... Въпреки, знаете, заради лошото начало на сезона за ЦСК, страшно много точки бяха изпуснати и феновете са зажаднели за успехи. Ще може ли сега ЦСК да спечели матча? Точно това се случва. Леандро Годой с второ попадение в срещата. Имаше хора, които казваха, че Леандро Годой може да покаже повече, че може да бъде лидера на ЦСК. И днес той го казано малко по-метафорично. Кошмар за Ботев Пловдив при това гостуване срещу ЦСК. И пореден случай в... Рънчов с глава. Илиев. Бруно Жордан с удар от дистанция. ЦСК повежда в резултата. Още едно изпълнение от португалския полузащитник на ЦСК извън наказателното поле, попаднало в мрежата на противников отбор. След като се разписа от далечна дистанция срещу Монтана само преди няколко седмици, сега Бруно Жордан го прави отново, за да зарадва ето тези привържени. В Варна, където Илян Илиев овладя топката в близост до страничната линия. Пастор за Джеймс Ето. Удар на Джеймс Ето! Великолепно попадение! 34-та минута ЦСК удвоява своя аванс благодарение на поредното великолепно попадение, реализирано от камерунския полузащитник на ЦСК. Джеймс Ето, човека, който се оказа героя за червените в дербито срещу Левски, реализирайки единственото попадение за футболистите на Христо Янев. Сега за пореден път успява да блесне. Давид Пастор видя къде се намира. Вървят, за да могат да се чувстват по-спокойни за своето оцеляване. Йоанис Питас, добро овладяване в наказателното поле, спасяване на Максим Ковалев. И Леандро Годой за пореден път пронизва своята любима жертва, а именно Спартак Варна. Минутата е 70-та и тук някъде ЦСК слага точка на спора. Тимът на Христо Янев стига до още едно попадение във вратата на Максим Ковалев. Радост за привържениците. Джеймс Ето. Хубав пас за Леандро Годой, който ще потърси второто си попадение в сблъсъка. И то е факт. 77-ма минута. Леандро Годой. Идрис остана в игра за 90 минути и сега възможност за ЦСК. Гола е на лице. А червените откриват 10 минути преди края на първото полувреме. Но огромни комплименти тук на сметката на Джеймс Ето, който отне топката от краката на Лукас Риан. Седмици. Как обаче се стигна до проблемите за черно-белите? Движението и включването от втора позиция на Джеймс Ето. Премерената агресия е преди радостта за Локомотив Пловдив. Един удар по топката, който ще определи съдбата на този двубой. Годой
Стреля и бележи! ЦСКА посяга смело към трите точки в заключителните мигове на този двубой. Толкова близо, но и зрители. Превара. Столичните железничари водят в резултата. След почти половин час игра на националния стадион Васил Левски. Тук обаче съдио Дембеле изпраща по изключително комичен начин топката във вратата си, а ЦСКА центриране на Джеймс Ето се превръща в асистенция за състезателя на Локомотив София, който не даде никакво поле. Справя се Локомотив София. Жордао може да стреля. Жордао! 2-1 за ЦСКА! Невероятно изпълнение от бразилеца, който още веднъж се разписва с червената фланелка. А Христо Янев и армейците осъществяват пълен обрат. Колко пъти вече, откакто Христо Янев е начело, изпълненията от далечно разстояние решават срещи за ЦСКА. Колко пъти хвърлят в екстаз тези фенове. Колко пъти ЦСКА успява да стигне до обрат, след като се оказва изоставащ в резултата. Великолепно изпълнение от Бруно.